Защото говорят от Има такъв народ след срещата с президент. Знаете, колеги, как подреди суверен на парламента. Всъщност той е пълен с противоречия в момента парламента. Но отговорността и морала изискват да се направи така, че суверена да остане доволен, така че ние, осъзнайки цялата си отговорност, бяхме горе при президента, където нашият кандидат за премиер, господин Николов, взе мандата. Той е доктор по философия на правото и икономиката. Между другото, владее три езика. Просто го вмятам като закачка. И в парламента ще бъде нашият кандидат премиер с правителство, което ще представим там. Кога получихте поканата? Един по един. Кога получихте поканата за този пост? Когато беше необходимо в конституционния срок. Вие Чувствате ли се подготвен за тази? Имаме пет първи приоритета, които са важни още от предизборната кампания. Това са тези, които през цялото време всички ние по цялата страна сме заявявали. Първият – плана за възстановяване и устойчивост. Втория – предстояща COVID-криза имаме, с която трябва да се справим на първо място. Ние ни се иска да изпадаме в същата ситуация, в която сме били досега. След това – пенсиите. Искаме да преизчислим всичко, както трябва да се направи. Следващ приоритет. Имаме ангажименти към нашите избиратели по отношение на изборната система. Мажоритарният вот остава на дневен ред. Трябва да направим всичко необходимо, така както сме го замислили, след абсолютно правилен технически процес, да го осъществим. Особено важно, което е много важно за всички нас, това е съдебната реформа. Кажете, имате ли готовност за правителството? Всичко ще бъде ясно, ще ви бъде представено. Колеги, господин Николов каза нещата, които са основни. Уверявам ви, да. Избрали ли сте си министри вече? Каза приоритетите, които са важни пред този кабинет и пред нашата партия. Както искам да кажа, че огромна част от тях, знаете, са заявени като приоритети на Демократична България, на Изправи се, мутри вън, дори някои от тях и на БСП. Така че ние в парламента предполагаме и се надяваме да получим подкрепа за тези приоритети. Много държим на подкрепата, разбира се, на Демократична България и на Изправи се, мутри вън. Ще видим какво ще се случи в парламента. Той, те са свободни партии. Ако препознават тия приоритети, които твърдят, че са и техни, ще гласуват за този кабинет. Искам да добавя, ако този кабинет мине и той започне да изпълнява тези приоритети. И ако междувременно някоя политическа сила, от които ние сме получили подкрепа, от тези, на които най-много държим на подкрепа, ние получаваме в този момент, ще приемем, че подкрепата е приключила и тогава ние, тъй като властта за нас не е на всяка цена, ще хвърлим, ще предоставим възможността някой друг да управлява. Но това има си парламент за тая работа. Директно в парламента ли ще внесете правителството? Да кажа още нещо. На повечето въпроси ще получите отговор тая вечер в панорама, където ще бъде нашият кандидат. Сега кажете тук. Ще зададе повече точки. Благодаря.